23 юни. Да се усмихвам. Онзи ден влязох в жива насока в живота. Против волята си, без надежда, много натъжен и оскърбен. Винаги съм бил човек на големите крайности, както по отношение на чувствата, така и по отношение на поведението. В някои моменти съм се чувствал в пълна еуфория, а в други в депресивна пустота. Никога не ми беше добре. Бях в постоянен вътрешен конфликт. Спомням си, че на приемната среща, която имах в центъра, майка ми каза, че иска отново да види сина си, пак да се усмихва. Днес вече успявам да мисля за себе си, да се старая да се поставям на първо място. Само за днес. Ще помоля за помощ и ще следвам съветите, за да успея да поддържам своето вътрешно равновесие и да се усмихвам. Свидетел. За да се усмихвам отново,